приятели. Както видяхте от началото на клипа, ще ви покажа как да си направите тази прическа. Надявам се на снимките да се вижда. Така в момента съм спусната коса. За целта ще ви трябва един голям обикновен ластик и 3 мънички силиконови. Не знам как да ви покажа, но да. Гребен или четка, каквото имате. И да, почваме като сте си решили косата, като почваме да си решим косата. Моята е достатъчно решена, но ще се среша още един път. Да. Днес я правих тази прическа, днес си измислих и да. След това тази прическа само да кажа, че е за момичетата, на чието косата им има бритон, който е дълъг, като моя. Хващате си бритона, само че аз съм пред огледало. Да. След това взимате този ластик и си хващате косата. Не бритона, а косата, която ви остана отзад. И внимавате да не си хванете и бритона. Да. И да, хващате си я добре, ето, в момента си държа само бритона. Взимате гребена и разресвате едната част на бритона. Гледайте, всъщност и двете части ги разрешете, гледайте бритона да ви е разделен правилно. Да, взимате едното ластиче и хващате. Е така, завръзвате просто едната половинка. Там да кажа, че на момичетата с по-гъст бритон няма да се получи много добре. Или поне така мисля. Или пък с къдрава коса, понеже аз съм се справа. Не се получи. И гледате да не ви е тук, да не ви стои кой знае колко грозно. След това завръзвате и втората част с силиконовите ластичета. И след като сте завързали бритона, пускате косата. Да, пускате си косата. Взимате трето ластиче. Хващате двете опашчици на бритона и ги захващате отзад. Ето така, надявам се да се вижда. След това ги връзвате. Като внимавате да не ви се скъсат силиконовите ластчета, поне моите се късат малко по-лесно, всъщност много лесно. Внимавам доста. И стягате внимателно. Ако не ви се късат лесно, защото моите се късат лесно, ви е по-трудно. Да. И така изглежда нашата завършена прическа, както говорех ви, обръщах се и я направих за 4 минути и 20 секунди. Вие не знам за колко време ще я направите. Ето така изглежда отзад, надявам се да се вижда. Да. Това беше от мен. Ако надявам се да съм била полезна, харесайте, споделяйте, коментирате и естествено се абонирайте за мен. Чао! Ще се видим в другия клип.